Здравейте, хора! Аз съм Мяу Котения БГ и в днешния клип само ще си говорим и ще ви показвам, че мога да жонглирам. Да. Топки. Всички ги знаят. Тенис топки. А кой за Бога да е на моите години на 8 и да може да жонглира с 3 топки? Кош в коша! Ето, вкарах в коша топката. Ето, гледайте. Да, там трябваше да отидеш. Чакай, тук ли отиде? Една. Две. Да отиде третата. Абе, ти тук ли ще ми сакриш, бе? Тъй. Искам да ви поясня, че това, за съжаление, е последния клип. Не завинаги. Така. Последният ми клип за няколко дена. Съжалявам, наистина съжалявам. Но просто искам чак когато си гласим багажа и когато ставаме за морето, тогава ще снимам влог. Мога ли? Не, това е твой влог. Да. Че е трудно. Не е трудно, де. Този сак ще събираме багажа. И този клип, който ще направя в събирането на багажа, обратно назад, сори, ама ще го направя в нашия канал. Вижте, има си дръжка и тук, и тук. И може да ми е по-удобно и така. Сега да сложа ковъра на място. Така. Майко. Готово. Така. След около 4-5 дена няма да снимам клип, освен на Майнкрафт си. Тъй, че... Бай-бай, хора! Бай-бай, хора! О, главата ми ти заболя вече. Секунда. Трябва да си оправя чаршафа. О, майко мила! Правих си чаршафа. И дайте палец нагоре, абонирайте се. Сигурна съм, че трябва да спра наистина да снимам клипове. И дайте палец на балонче. Няма такова нещо, но... Ето, гледайте. Хващам балони, хващам балони. Айде, елате. Ала да ми ръкаво балони, помощ! Какво ще правя сега? Цялата ми ръка е успокоени балони. Ивчо, телефона!
Няма, ти си го взимай. Още снимам клип. Ето там под книгата е. Едно балонче. Хванато! Шегувам се. Шегувам се. Вижте, разтегателни балони. Защо? Няма могли после и аз да сме матка. Когато свършиш. Да. Това ми е последния клип. За съжаление. Махай се, това не е твой влог. Така. Съм да си пусна. Така. И това е. От мен. Знаете, че скоро няма да снимам влог. Не около 2-3 дена. Не знам. И за съжаление. Чао, чао! Дайте отново палец нагоре, пак се абонирайте и чао!